Това видео е прекалено кратко, за да може да разберете и усетите магията на остров Капри. Но въпреки всичко, ви пожелавам приятно гледане. Дано видеото ви помогне да го сложите в листа с желания, ако до сега не бяхте. Бонжорно от ферибота за Капри. Днес е ден последен от нашето приключение в Италия и отиваме на остров Капри, като се качихме на ферибота, който е огромен и за наш голям късмет също седаме до прозореца, така ще видите много красиви кадри преди да стигнем. Ферибота си закупихме билети онлайн, така че препоръчвам да направите и вие. Днес се возим на два ферибота, на отиване NLG, а на връщане от SNAF. Купихме билетите от OMIO, където често ползвам също билети за чужбина, така че отиваме да видим дали остров Капри ще ни хареса, както всеки го рекламира и казва, че заслужава. Сутринта станахме рано, хапнахме круасан, като ферибота от 9:30 и отпуснаха ни да влизаме в 9:10. Без повече приказки, абонирайте се и харесайте за това прекрасно видео от Капри. Извинявам се, ако не произнасям нещо правилно до края на видеото, но въпреки това искам да ви споделя, че пътуването с ферибота траеше около 1 час, а цената на човек беше 100 лева или по-точно 50 евро за двете посоки. Тръгнахме от Неапол, но може да се хваните и такъв ферибот от Соренто. Цената е една и съща. Тук сме, стигнахме вече с лодката, пътувахме 50 минути с ферибота по-точно и сега се насочваме към фуникуляра, зад мен е марината, откъдето минават всички фериботи и като слезе на марината, надясно, стигате директно до фуникуляра, който сега ще видим колко струва и как става всичко. Ето го и фуникуляра, но опашката е доста голяма, ще видим за колко време ще минем. В момента часът е 10:51. И просто много народ, много нещо за 16 септември. Тук ще ви покажа някакви примерни цени. Точно заведението до нас. Хайде да видим пастата, 20 евро. Пицата 18, 17, 20, не знам, ще ви казвам. Нормално, като имаш предвид къде се намираме. Много важно съобщение. От опашката вдясно елате и си купете първо билети. Ето тук за фуникуляра, защото ако не си купите билети, не може да влезете. За сега първите ми впечатления са доста приятни. Още когато правих плана за дойдем тук, много ми хареса, но ще видим края на деня, какво ще ви кажа. Ще видим колко струва, 2,40 евро на човек. 2,40 евро за фуникуляра. И точно на 10 минути минахме. Добре, че пазеха ред, за да може аз да купя билети, така че задължително първо си купете билети. Опашката е голяма зад мен и пред мен. Качваме се и сега ще видите гледката. Забравих да кажа, че се качваме директно до Капри Таун, където също ще разходим и след това отиваме в Анакапри. Първо в видеото ще ви кажа колко много ми хареса този остров. Но първо искам да ви споделя, че всъщност има история и мнозина вярват, че първите колонисти на Капри са всъщност гърците. Може би затова толкова много ме завладя. Не мога да кажа, че съм голям фен на Италия, но този остров много ми хареса и ако мога да се върна, със сигурност бих. Пътуването с фуникуляра беше изключително кратко, около 5 минутки, а 2,40 евро всъщност е в посока. Ако искате да се върнете надолу с него отново, е още 2,40, така че това също трябва да го имате предвид. Отгоре веднага се открива прекрасна гледка и се намираме в град Капри. Време е да го разгледаме заедно. От сега да си ви кажа, в Капри най-ми хареса Капри Капри, не съм сигурна точно как се произнася. Тук горе се намираме в момента, като сядахме в фуникуляра, снимахме доста снимки, това е техния град, така се води Капри Таун. И ще се разходим много, ще вземем сутолет. Надявам се днес да бъде по-хубав ден, отколкото вчера. Доста приятно, за сега е 10 от 10. В сравнение даже с Позитано и Амалфи, бих казал, че тук много повече ми харесва самото място, абе. Като истински тиктокър бях разгледала из тикток, че има сладолед, който препоръчат всички. Фуниките се правят на място пред вас, а сладоледът, че е ръчно правен от хората, които тръщат заведението, да се справим да опитаме. Цената за 3 сладоледа с по една топка беше 15 евро, така че около 10 лева на човек излезе, няма как заради локацията, а мястото вече видях, че се казва бар джелатерия. Хапвайки сладоледа, продължихме да се разхождаме наоколо по тесните улички. Много туристи навсякъде, но се насочихме към едни градини много красиви, които бях харесал също от TikTok, така че ви воля на там. Намираме се на градините на Августин, или поне ако не го произнасям правилно. Оставям тук на екрана, къде се намираме и влизаме вътре, 2,50 евро на човек, което значи, че имаме време да разгледаме, да се снимаме и набързо да обиколим. След това отиваме към Анакапри. Това е плана, определено. Много ми харесва, на всеки ъгъл е супер красиво. Точно тези градини има уникален руфтоп. Ви препоръчвам да посетите. Място, което няма да можем да посетим обаче, е Blue Grotto, защото сме с нашите и ще е трудно да се пъхна фотката, но и там ми препоръчвам, така че Капри със сигурност се заслужава. Задължително, ела!
Това са билетите, 2,50 евро, може да си ги платите и онлайн, имат машина, но ние използваме. Радвам се, че успяхме всъщност да влезем и да посетим градините на Август, така се превежда на български. Аз го четях Август. Градините предлагат великолепни панорамни гледки към морето и емблематичните скални формации, които може да видите. 2,50 евро са абсолютно никакви пари за там, така че задължително трябва да посетите тази локация. Градините са пълни също с разнообразни цветя, екзотични растения, които създават един истински оазис. На 100% повтарям едно и също в цялото видео колко много ми харесва, но повярвайте ми, ако посетите и вие ще разберете за какво говоря. Гледките се заслужават от всякъде, така че задължително елате. Много е красиво. Сега се намираме пред автобусите за на Капри. Тук се продават билети, както виждате зад мен. Има огромна опашка. И ще видим дали ще стигнем до там. Имайте предвид, че има големи опашки винаги. И да, това е, чакаме. Въпреки 20-минутното ни чакане, мога да ви кажа, че това е разписанието за автобуса, който ходи навсякъде и обикаля. На всеки 15 минути минава малко бушче, в което може да се качите. Винаги сядайте отдясно, за да може да видите красивите гледки, които ви показваме в момента. Пътя е подобен на този на Позитано, едни завои, едни красоти. И както и в Позитано и този тук, автобуса беше препълнен с хора, така че гледайте да седнете удобно, защото имате едни 15-20 минути возене. И вече сме на Капри и слизаме да се разходим в стария им град. Навсякъде може да намерите естествена кожа сандали, които ви правят също и на място. Нека да видим цената. 70 евро. Между другото, за естествена кожа сандали не ми се струва много. Но Ана Капри е доста така... Това се води стария град, доста хора, много приятно. И лимонено. 22 градуса, то си е живолято. Започваме да обикаляме из Ана Капри да търсим заведение за хапване, но на такова не се изпряхме, затова след малко ще видите къде избрахме, долу до самата Марина. Разходихме се и е време да ви покажа нещо друго интересно в горната част на остров Капри. Намираме се на чейрлифт, не знам как се превежда, където може да се качите сами, 12 евро е, и правите едно кръгче и развеждате града отгоре. Пашката обаче е огромна и не знам дали ще се качим, ще ви държа в течение, но изглежда готино. Чакайте да ви покажа. Над 30 минути чакат хората, които са тук, а ние сме чак в другия край на опашката. Ще обсъдя с групата дали се заслужава, но ако ние не се качим, задължително вие елате, посетете. Изглежда ми наистина много готино. Лифче. Качваш се, обикаляш, връщаш се и разбираш. И идваме да си хванем автобус. Тук е и спирката за него. Нареждаме се и се мятам. А тук има и такива private таксита, които са доста готино направени. Ето ги. И тук видеото стана много хаотично. След Ана Капри и това, че не се качихме на лифчера, не хапнахме, директно отидохме да търсим автобус, който да ни смъкне долу до Марината, защото скоро наближаваше времето да се върнем в Неапол. Спряхме се обаче на заведението, което в момента изписвам на екрана. Хапнахме по една пица, но цените си бяха доста високи, което смятам, че е важно да знаем. Работа ни беше в 5:30 и вечерта отидохме в Неапол да се разходим. Разгледахме центъра на Неапол, хапнахме уникална карбонара. Сега ще се включа специално за вас да ви разкажа малко по-подробно какво мисля и къде са нашите грешки, които допуснахме с нашето пътуване до Капри. Ще ви споделя някой друг съвет, защото определено бих направила плана по различен начин, така че включвам се веднага за вас от настоящето. Здравейте хора, не исках това видео да става чак толкова късо и толкова неинформативно, затова се включвам. Не можем да изговорим нещата, които не можах да ви споделя, но няма значение, включвам се сега днес на 27 октомври, един месец след пътуването да ви споделя какво бих направила всъщност по-добре и ако съм на ваше място. Ще извините рошавата ми коса, естествено се включвам за вас докато обработвам видеото, така че слушайте съветите, не се глобявайте във външния вид. Бих си хванала по-ранен ферибот. Ферибот може да вземете билети всъщност и на място, но ние направихме това нещо онлайн. Иска да съм сигурна, тъй като сме 4 човека и да няма никакво чакане от наша страна. Хванете си по-ранен ферибот, няма значение дали от Неапол или от Соренто. И нещо, което бих направила веднага, е да се качите до Ана Капри на момента, още рано сутринта. Разходете се там, няма какво много да правите, прекалено е спокойно. Ако няма да се качвате и на лифта с място само за един, дори да го пропуснете. Не видях нищо особено, не намерихме ресторант, който да ни хареса. Бих отделила много повече време за самия град на Капри, където ви разказах всъщност, че много ми допадна там.
Капри е място с много красиви гледки, така че ако сте човек на гледките, на разходките, на хубавата храна, това е вашето място. Ние хапнахме на Марината, но не защото аз исках така. Определено предпочитам да хапнем в града на Капри, но нямаше време. Разпределете си времето по-добре. Имайте предвид, че изключително много се чака на опашки, за автобуси, за ферибот, за ресторантите. Става по-бавно, много туристи. Не мога да ви кажа кой сезон е най-добре да отидете, честно казано. През септември бях сигурна, че ще е топло. Беше много топло. В България тогава беше около 15 градуса и валеше, а в Капри беше 25 и бях по Рокля, както виждате, с тънки презрамки. Знам, че местата не трябва да се сравнява, обаче ще ви кажа, че между Амалфи, Позитано и Капри, Капри със сигурност е 10 от 10. Просто гледки са внушаващи и има защо да отидете. Всяко място заслужава неговото внимание. Най-малко обаче от трите места Амалфи ми хареса и може би защото прекарахме най-малко време там. Трябва да му дам втори шанс, може би това значи, че ще отида и за втори път. В Капри навсякъде може да се плаща с карта, както и в Позитано, така че аз кеш почти не съм използвала. Особено ако запазите вашите билети по-рано онлайн, само ви трябва много батерия на телефона, защото снимки ще изхабите, а пък QR кодовете на телефона са като вашите билети. Нямате нужда нещо от хартиен вариант, така че носете си Powerbank и кредитните карти. Безконтактните, естествено. Благодаря ви, че останахте до края на видеото, ако сте го направили. Радвам се, че сте тук. Ще съм благодарна, ако се абонирате. Почти сме 4000 човека, което е огромно нещо за мен. В началото на годината бяхме едва 2000. Тези 2000 човека за няма и 6 месеца са цяло богатство. Един човек от вас, Мария, мисля, че се казваше, позна, че всъщност през ноември отивам в Малта, така че тя се заслужи магнит. През ноември ще видите видео от Малта, а през това време мисля да ви кача и нещо за предизвикателство, което правя в момента. Днес съм на ден 27, на ден 30 мисля да започна да снимам, да ви кажа каква е промената, какво хапвам и да ви направя отново част от това приключение. Видяхте нашето пътуване, станахте част от рождения ден, от подаръците, отваряме страница лято и отваряме страница есен, зима и отново да бъдем по-добра версия на себе си. В Малта сме само за 2 дена и малко, тъй като стигаме петък късно вечерта, но въпреки всичко съм сигурна, ще се изкараме страхотно. Няма какво да ви призовавам пак да се абонирате, знам, че ще го направите. Казвам ви само, че ще видим следващата неделя отново. Благодаря ви пак!